кладенци блестят в козината ти кученце, или нощта се спусна езеро почти зелено, като очите ти, или веслата на търпението издърчаха в края на кръмотевицата. Вечерна разходка в деня на Свети Мина. Ще бъде миналото век до пладне, огън до пръста, а тази нощ ще бъде твоята ръка над моята. Напред е само чернина, на юг Параклисът, пашкулът на луната. Припуска мрак с най-тихите подкови, все още тъмносиня ето кръста светлината. Последен цвят, последен. Но някъде наоколо е влакът, грейнало е лече от прозорци с връхчите алхови. Онази мъничка жена с кръстосани игли е мойрата на редовете. Трижди спи над гледаната плетка, а дядото с вестника разтворен завива с две изсъхнали ръце вечерята притоплена на коленете. Едно невидимо момче на рамото му преболява. Нощ е. Безкрайна линия от папорът в цъфтежа на пиринското небе. Див вятър, кротък въздух. Избили са му толкова звезди. Зад планината вардят други планини. Параклисът, разклонът, вечерта. И аз сама под купола небесен за пътя наш отвесен се помолих. Свети Мина, така и така, така и така. Сега аз отдавна съм се зарекла да не представям книги, но има книги, които просто не мога да ги прескоча и да откажа и така. И това е една от тези книги. И сега веднага ще ви хвърля бомбата. Смятам, че тази книга е за награда.